Дай, дай, дай! Браво! Газ! Какво ги пуска? Къде? Газ, газ! Дай газ! Ти връщаш гласа, бе, ман. Що те? Той добре те, нека да се научи да я връща. Да ни кара на пълначи, пани. Стойте. Дигни ска. На скорост. Я го мърдния пред-назад. Чак. Стой. Аз ще го запаля. Ама ти пак му слагаш втора. Не, първа му. Газ, газ! Браво! Газ! Чакай, стойте! Дай, послушай. А ти, що накрая вършаш тъй гъста? А? Чакай. Защото стълбът. Абе, той стълба дали, човек? Да, ти гледай само стълба да не умериш. Виж Манчо как кара. Помалко газ, припомпа.
Веско! Що не те моя мотор? Вървите ми моя. Вървите ми моя мотор. Остави част на след ти кара. Айде, Манчо. А, той не ще вече, Манчо. Вали карай. Газ, газ, много газ. Чакай. Газ, бе! Ще загасни! Добре, газ, ще загасни. Газ! Ама газ, бе, Манче! Давай, няма какво. Газ, бе, Манче! Казах ти, той не е като оня. Айде, газ! Газ! Газ, газ! Газ, бе! Газ! Браво! А, сега! Много е добър. Браво! То стиснал съедините, бе, Манче. Айде. Неща вече. Чакай. Газ! Дай газ, бе! Манче. Той не го припомпвай като оня. Той е слаб. Да, без да припомпаш. Газ! А, Чакай. Така се. Така, помогна, стигаш ще го започнеш. Я, не дай. браво! Не искам повече. Неща да имаш. То не става нищо. А, защото е сняг сега е трудно. Сняг е, затова е трудно. То не става нищо. То не.